че закъсняваме бая. Саша говори с главния дежурен и това реша. Не, той каза, че ще ми слабае по телефон. Аз предполагам, че няма да има никакъв проблем. Никакви ми взели данни, не е такова, но... Но си ходим, че имаме следва. Зачакайте малко, разбира се. Само чакайте. Чакайте, ето. Ето е както. Regarde, c'est lui. C'est lui. Ok. Avec le petit. They were looking at us. Everything's coordinated. Пожелавам ви приятен ден и приятна вечер и всичко най-ново. Хубаво през новата 2014.